Днешния ден ви обещавам, че ще бъде от тези дни, които никой един от вас няма да може да забрави, дори и да иска. Доказано е, няма нужда да открием топлата вода. Мрежовия маркетинг, стратегията на мрежовия маркетинг е най-бързият начин ти да придвижиш стока и услуг до крайния потребител. Всеки един от нас се уморява някъде и му писва. Психолозите наричат този момент на криза. Момент, в който човек взима решение. И всъщност този момент е най-важният във формирането на личността. Тази група хора в такива моменти винаги е взимала решението да продължи напред и да не се съгласи с статуквото. Ние търсим точно тази група хора. Ние търсим хората, които са посветени на успеха. Аз ще имам честта да награда тези, които вече разбраха как да бъдат успешни с този бизнес. За първи път, откакто Safe Company съществува като компания, двама човека, които тук са се запознали. Единият се е престрашил, мъжът Пламен Брънков, да поиска ръката на Диана Димитрова. Мисля, че ставам и за свещеник. Това, което виждате на екрана, са две приплетени значки. Едната за Пламен, другата за Дея. Заповядайте. Това свещеника ще го обсъдим после. Аз съм убеден, че има още 4 човека, които очакват изненади. Искам да помоля Атанас Делчев, Ивайло Груев, Цветан Чанев и Даниела Иванова. Тези 5 човека след броени секунди ще има възможност да се движи с автомобил, който е обявен за най-добрата лимузина в света. Бизнес клас. Защо си заслужава да си толкова упорит тези безсънни нощи, всички тези срещи? Нека да видим сега! Мечтал съм за този момент. Господин Делчев, как се чувствате след целият този труд, след всичко, което вие положихте, да бъдете един от лидерите на тази компания и да стигнете в момент, в който цялото ти същество не знае какво му се случва? Господин Чанев, това, което вие си бяхте поръчали, да има алпака по калниците, ще можеш да слушаш радио. Опцията е, че тази кола е по-лекичка, така че като паркираш можеш да я преместваш сама. Ти казваш на това ретро автомобил? Не е ли? Ама ние ще спреме програмата. Едно въпросче може ли? Защо аз нямам винетка? Така. Защото тази лети ниско. Господин Ивайло Груев, за мен е наистина чест и удоволствие. Извинявай много, обаче е с кожен салон. Да видим реално тези 5 човека какво заслужиха за всеотдайния си труд.